Да. Кефи се. Утре, кой ми се Еленори с Тойотата? Да бе, твоята най-ефтина. Пък и тя ще стои. Мишел, тук мачка с И суджук. как ще ходите? Мишел. Как ще ходиш? You mate суджук. И как ще им с Еленори с Тойота? В метана стои най-ефтиния стои. А бебитата? Бебито и Христинка? Чакай. Значи трябва две полети. Така Мишел и Иван са се снимали. С една кола. Аз... Ти с колко си мислиш, да отидем? С една? Да. Добре, малко ще... И Христинка ще излогам горе на тавана. На здраве. Чего пръска? Аз мисля, татко, да отидем преди към 10 часа. Може Мишел да види сценарият. Значи, Борянка и Христинка няма ли да гледате? Аз казвам какво мисля да направим. Ами това къде е? Къде е този допад? Мама, Мойса. Шели. Чакай да види бебето. Шели къде? Baby, what is the name of this place? Ама. Да не е на Крушо. На Хотнешкия водопад. На Хотнешки. Чакай, бебенци, чакай. Не бе, Митко бе. Остана бебенци. Дай. Нещо се разбунту. Чакай да те закопчете. Дай, мамане. Дай бе. Дай бе. Опа. Значи с Еленор с Тойотата. Бас. Бас далаверката. И като се събуди, какво стана? Чичо ти Иван. Аз ще варя с Тойота, не знам ти с какво ще вариш. Тебе, мамо. Да. Къде Чипка. Наслаждавай се на метана и на гъста, докато можеш. Христинка Иван през двете вечери нищо не прави в кухнята, обаче се сложи престилката и Мишел го снима и все едно само той не е Да, това е да можеш. Hey, baby, come here. What? Explain your family, what is that? You explain. It's a gigantic, ginormous refrigerator Tell who him. makes a lot of noise when they make a eye. Say again. Mira. Mira. Oh my goodness. Parece que están matando a alguien. Dobre. I explain. And my people's in the world. Голям refrigerator. Иване, какво казаха за това? Put again. Put again. Майко, Иване! Somebody throw the ice inside. И какво казаха за колите? Нов закон. И какъв е новият закон? От 2009 година започват колите да се движат на това каквото са предназначени. Са били предназначени. Бензин. Нямаш право на метан или на газ. Защо? Цял свят кара на метан, в България ще затворите. Ти чуваш, има закон. Колата, която е предназначена за бензин, си я караш на И бензин. Димек затварят метан станциите или нямаме заради такова? Да, те говориха по това, бе. Газ станциите всичко вика трябва такова, газовите уредби ще бърнкоте. Ще се произвеждат коли, които да варят само на газ. Или коли само на метан. А не да са били на метан, на бензин и да ги превръщат на бентан. За да влезем за да изпълним едно изискването на Европейския съюз. И как няма стане той в Европейския съюз го изисква? И как няма стане, бе? После си говорим. Аз ще се обаря. По скайпчето ще се обаряте. Ще се чатнем. Косвен се. Снимам си, какво се правя? Той ще снимам. Даже татко го слуша. И добре, И аз викам татко, кой викам, вкараха ли? Викам, че вкараха го. Кой за да се вкара? Че всичко недоволство, ама то е изискване на Европейския съюз. И трябва да го направят. Все едно Мишел на нейната класа сложи газова уредба.
Тъй, че... Ти не го ли чува? Виж го в новините.